Днес ще гледаме едно Ферари Поросанка. Първото 4-врато Ферари с 4 места. Защото имаш 4 места, ама с 2 врати. Ферари Поросанко 23-та година, 715 коня, 715 Нм въртящ момент, 6,5 литра атмосферен двигател, V12. Колата е наистина страхотна. Надявам се и на вас да ви хареса. Малко сухи данни от Ферари. От 0 до 100 ги прави за 3,3 секунди през сухо време. От 0 до 200 е за 10 секунди. Среден разход от Ферари дават 17 литра при нормално каране. При даване на газ може да стигне до 30 го дават от Ферари, но аз предполагам, че ни 40 мога да ги дава на 250 км моментен разход на автобана в Германия, да речем. Задвижването е 4x4. От към екстрес има абсолютно всички екстри, като подгрев, обдухване, следене на ленти, круиз контроли, абсолютно всичко го има вътре в това Ферари. От Ферари казват, че това е техната представа за SUV, който може да се ползва ежедневно, да се возите семейството и да имате място за багаж.